Казвам се Силвия Гилгелян и съм продуктов мениджър в ТЕД. Днес ще ви представя матрак Ергодиск, създаден за да осигури идеална ортопедична поддръжка на тялото за така необходимия презареждащ сън. Конструкцията и материалите, които вложихме в този модел, осигуряват стабилна опора и гарантират правилно подравняване на гръбнака. Резултатът е сертифициран медицински продукт, ортопедична опора и комфортна повърхност. За ядрото на този матрак използвахме пяна с висока плътност, чийто ергономичен профил е сегментиран подобно на гръбначен стълб. Този слой осигурява стабилна поддръжка и играе роля на регулатор, който поема и разпределя тежестта на тялото и същевременно позволява циркулация на въздух през самото ядро. За комфорта на матрака Ергодиск се погрижихме, като използвахме еластична пяна с 7-зоново профилиране. Тя има нежна структура и е изключително удобна. Затова и моделът е подходящ за хора, които предпочитат по-меко усещане. Кълъфът е от текстил с деликатна текстура и модерен дизайн, а дишащата лента по целия борд допринася за още по-добра проветривост на ядрото, за чиста и свежа среда на сън. Лесно може да почистите матрака, като просто свалите кълъфа и го изпарете в домашни условия. Матрак Ергодиск от ТЕД.